Сашко от Перник отново се е загубил. Ден след навършването си на 14 години, детето изчезнало край село Лозен, но бързо било открито, съобщиха от МВР пред Нюз 24 София. От силовото ведомство уточниха пред медията ни, че сигнал за инцидента е подаден от бащата Александър Цветанов около 17 часа 45 минути. Той обяснил, че детето се е загубило по време на разходка в гората между БЧК Лозен и Лозенски манастир. В 18 часа 40 минути Сашко бил намерен на около 2-3 км над Лозен в гората, в посока Пасарел. В спасителната операция са участвали полицаи, жандармеристи, доброволци и отрядът на Самоковски отряд. Сашко е добре, каза пред Нюз 24 София баща му Александър. Детето имало смарт-часовник с GPS, но го е свалил след като се е отскубнало от ръката на баща си, казаха хора, участвали в издирването му.